Изявление на Инициативен комитет за местен референдум. Демократично ли е никоя управляваща партия в България да не се допита до гражданите за това, което искат да им наложат? Трудно е да се бориш с вятърни мелници, когато цялата власт е събрана в тях, когато властимащите са се превърнали в съвременна ламя, застанала срещу хората, които са я избрали. А когато и съдът, който е последната бастилия за справедливост на гражданите, не защити техните права и отсъди в полза на управниците, тогава държавата наистина я няма. Тя се е превърнала в територия, която се използва от шепа хора, мислещи само за лични облаги и интереси. На техните близо 111 000 квадратни километра няма справедливост. Там парите означават справедливост. Там си невинен до свършването им. Там за тях няма възмездие. Но всичко има своето начало и своя край. Всяка несправедливост също. И колкото по-късно идва краят, толкова по-тежки са последствията за виновните. Той не е навел глава. Аз също. И смятам да се боря заедно с вас за нашата България. Бояново за българите, мигрантите вън. Да живее България, да живее българския народ. Защо ви казваме всичко това? Вижте действията на Ямболски съд и община, застанали срещу народа. Преди дни и административен съд Ямбол отреди, че оставя без разглеждане нашата жалба срещу Общински съвет Ямбол заради отказа на съветниците да се проведе местен референдум. Причината за отказа, изтъкната от административния съд, постоянния адрес на членове от Инициативния комитет. Представителите на Темида се позоваваха на алинеи, членове и точки от Изборния кодекс, който се отнася само за избори на депутати и кметове. В него има член за образуване на инициативен комитет. Член 151, алинея 1. Инициативен комитет се образува за издигане на независим кандидат. Алинея 2. Инициативният комитет се образува от 3 до 7 избиратели с постоянен адрес или адрес на пребиваване. Ето и закона за пряко участие на гражданите в държавната власт и местното самоуправление. Член 28, алинея 1. Инициативата за провеждане на местен референдум се организира чрез подписка от Инициативен комитет на граждани с избирателни права, състоящ се от 3 до 7 членове, включително председател. Тоест, други ограничения няма. Ако имаше такива, закона щеше да ги опише в този член, както е направено в Изборния кодекс за избиране на народен представител с Инициативен комитет. Уважаеми съдии, изборите нямат нищо общо с местния референдум. Ние ли да ви казваме, че тук не се избират кметове или депутати? Тук се защитават правата на гражданите. Всичко това напомняме на ямболските съдии, които са и наши съграждани. Същите тези наши съграждани предадоха желанието на над 21 000 свои съграждани, с които живеят десетилетия и искат да има референдум. Правейки всичко това, ще имате ли очи да ги погледнете? Надяваме се Върховния административен съд да отсъди справедливо и да зачете огромния обществен интерес на тези 21 000 граждани, поискали референдум. Но ако и той отсъди в полза на наглите политици, ще бъде узаконено едно престъпление срещу гражданите на Ямболска област. И най-важното, член 27, алинея 2. Законодателя е задължил. Общинският съвет приема решение за произвеждане на местен референдум, когато това е поискано от Инициативен комитет с подписка, съдържаща подписите на не по-малко от 1/10 от гражданите с избирателни права в съответната община, район или кметство. Тази 1/10 е на лице и тя ви задължава да насрочите референдум. Лицемерието на местните институции също няма граници. Питаме ви, как месеци наред, знаейки, че хиляди граждани искат да има референдум, мълчахте и предвидливо не казвахте, че видиш ли, неписани закони могат да попречат на местното допитване. Разполагахте с всички необходими документи. Лицемерно е поведението на Общински съвет Ямбол. Там измислиха друга причина да попречат на референдума, свързана с формулировката на въпросите. Част от групичката е и депутата Папашимов. С уникалното си изказване 7300 граждани от Ямбол са се подписали за референдума, а останалите не били. Господин Чо, вие сте избран от цялата област Ямбол. 21 000 от жителите на същата тази област са подкрепили местното допитване. Та, Папашимов, пробвай ти.
за 3 месеца, такъв е законовия срок, с 3 твои съмишленици да събереш 21 000 подписа за обратното на това, за което настояваме ние. И тогава може да изкажеш мнение. Същото важи и за твоя Господ, Славов. След тези действия на съд и община идват двата логични и големи въпроса. Кой и защо се страхува от референдума? Идват и логичните отговори. Страхуват се управляващите. Следва и абсолютното неморално противоречие. Избраните пренебрегват желанието на избирателите си. Тези хора категорично нямат място в управлението на община, област или държава. Ще се окаже, че в цялата ни политическа класа и институции няма такива, които мислят за народа, а единствено мислят как да си напълнят джобовете с наши пари, окрадени от тях чрез некачествено изпълнени обществени поръчки и борба за това, кой ще вземе милионите, отпускани от неолиберална Европа за интеграция и отглеждане на нелегални мигранти, на фона на мизерията за обикновения български гражданин. Всички такива политици заслужават да живеят в затвор. И за финал. Демократично ли е никоя управляваща партия в България да не се допита до гражданите, което искаме ние? Дали искат да посрещнат у дома си африкански и азиатски нелегални мигранти с друг морал и култура, при които главният източник на правото е ислямския шериат? И дали българите искат да се превърнат в малцинство в собствената си родина? Затова и пожелахме да се случи този референдум в област Ямбол. Затова трябваше да обикаляме зимните месеци през почти всички населени места на областта и да търсим подкрепата на хората. Затова и пренебрегнахме личното си спокойствие и комфорт в името на каузата. Нека всички, които са срещу нас, знаят. Ние сме силните, защото зад каузата стоят над 21 000 граждани на областта и чувстваме тяхната подкрепа. Тази сила и увереността, че сме в правото си да искаме народът да казва и да иска демокрация, ни задължават да продължим своята борба. Борба, която касае спокойствието и бъдещето на региона, а и на България. Икона за нас са ценностите на българския народ и родина. Всички наши действия досега са както повелява закона, но ако българският съд отсъди в полза на политиците, а не в полза на обикновените граждани, то тогава ще бъдем принудени да преминем към други действия. Всички да излезем на улицата и да покажем ясно нашата позиция. Ние вече не сме робове, не сме рая. Ние сме свободни хора, ние сме нация на хиляди години. Трябва да излезем и да вземем това, което е наше. Ние избираме нашата съдба. Не може да оставим те, които са казали две лъжливи изречения и сме се излагали да ги изберем, да казват какво ще става. Вие представяте ли си за 100 години да няма България и ние да сме виновните за това? Няма. Ставаме и се взимаме нашето. Това е просто ясно. Не може да стоим пред телевизора и да удрем в масата и да чакам нещо да се оправи. Няма как да стане. Всеки излиза, това касае всички ни и подкрепя това. С уважение към всички обикновени български граждани. Инициативен комитет за местен референдум област Ямбол. Цветан Ревански. За общество, което не може да защити своите деца, няма следващ ден. За него няма бъдеще. За разлика от вас, господа политици, ние няма да предадем страната си, а ще се борим за нея. За да има България сега и след нас. Да живее България! Калуян Желязков. Тук сме, за да покажем на всички българи, всички властимащи и кандидати да получат такава, че ние не подкрепяме и не сме против нито една политическа партия и сила. Нашата партия е България. Ирина Георгиева. Събрали сме се тук да покажем на политическата мафия, че няма да търпим да предават гласовете ни, които сме дали за тях. Димитър Богословов. Ние няма да спрем наследство. Нека всички българи се събудим и да отстояваме правата си. Защото ние сме България. Да живее България!